Здравейте, драги слушатели! Днешната тема на подкаста е епоха на колонизация с моя гост, историка от БАН, Александър Стоянов. Здравейте. Добре дошъл. Кога започва тази епоха? Епохата на колонизациите започва през 15 век. В началото на 15 век с откриването или по-скоро борбата за откриване на път на юг от Мароко от португалците. 1415 година те превземат град Сеута в днешна Северна Африка. Днес сега той е част от Испания, тогава е бил част от Мароко. И като превземат града, португалците откриват, че на пазара се продават разни много интересни стоки, които те не са виждали преди това. И откриват също така много интересни украшения, направени от злато. И започват да разпитват местните това откъде е. И местните им казват, че когато пресечеш Сахара, от другата страна на Сахара съществува някаква много голяма империя, в която това злато се добива в огромни количества и те просто произвеждат от него неща и ги пращат на север. Някои от тях успяват да минат Сахара. Там племената на туарегите, които контролират търговските маршрути, ги пускат и тия неща малко леко по леко стигат и до Мароко. И в момента, в който португалците осъзнават, че някъде там далече на юг има много злато, те решават, че те трябва да намерят начин да стигнат до това злато. И понеже те все пак са морска държава, която няма как да установи сухопътна връзка на юг, те започват да търсят пътя по море. И съответно там принцът, който финансира експедицията за превземането на Султа, той е известен като Хенри мореплавателя, въпреки че никога не е водил лично експедициите. Той ги финансира и той създава една общност от учени, моряци. А той е престолонаследник или? Не, той е по-малък син на краля и съответно той е принц на Алгарве, това е една провинция в Южна Португалия, няма да има претенции към короната и може да харчи парите си за други неща. И съответно той ги харчи за откриването на нови търговски маршрути, защото при португалците, особено те още от началото го създават, кралете финансират експедициите, в замяна на което получават монопол личен, не на държавата, а на самия крал върху новооткритите пристанища, търговски пътища и така нататък. Така че всички такси, приходи и прочие от всичко ново, което се открие, отива директно в кралската хазна и затова кралската династия Авиш е фамилията, която управлява тогава Португалия. Те финансират непрекъснато нови и нови експедиции. 2 години по-късно, 1417 година, откриват остров Мадейра и започват полека-лего да го колонизират. Откриват и Азорските острови скоро след това и фактически чрез създаването на колонии в Атлантическия океан започват да разширяват. Лека по лека да се спускат на юг. Да. А всъщност търсенето, освен на злато и подправки, предполагам, които са много ценни. На първо време всъщност търсят къде да могат да отглеждат захар. Защото в Европа почти няма захар. По това време тя се отглежда само в Кипър, Крит и има опити в Сицилия. Климата е неподходящ на Европа за отглеждане на захарна тръстика. Захарното цвекло още не е познато. Германците ще го открият чак в края на 18 век, че могат да извличат захар от цвеклото, само тръстиката. И португалците, понеже не искат да са зависими от вноса на Венеция, която реално контролира и Крит и Кипър по това време, искат те да имат независим източник. И тъй като владеят територии в такива географски ширини, които се смятат подходящи за отглеждане на захар, и поради тази причина те всъщност започват в Мадейра и на Азорските острови да създават плантации за отглеждане на захар. И започват да търсят и на юг по брега на Африка такива места с удобен, топъл, но влажен климат, където могат да отглеждат захарна тръстика. Съответно, работата в тия плантации обаче е много тежка. Португалия първо, че няма много голямо население, може би максимум около 1 милион души живеят по това време в цялата държава. Второ, няма как да накараш един човек от Европа да отиде и да е роб на някаква плантация. И съответно, в търсене на нуждата да намерят кой да работи на тия плантации за отглеждане на захарна тръстика, те започват, откривайки пътя на юг по крайбрежието на Африка, да купуват
чернокожи роби от местното население и да ги изнасят по тези острови. Тоест те ги купуват от местните, а не ги отвличат? Не, местните им ги продават. Значи нещо много важно, което трябва да кажем е, че търговията с роби винаги се извършва от местните хора. Местните хора в Африка забраняват на белите да ловят роби, те могат само да ги купуват от местните. Значи, има няколко войни, в които няколко местни кралства и племена се обединяват срещу Португалия, например, или срещу Холандия, когато португалски или холандски търговци са си позволили сами да се опитват да ловят робите. Така че целият износ на чернокожи до 1800 година от Африка става от местното население. Т.е. те се ловят помежду си, продават ги на белите и вече белите ги изнасят за където. Съответните плантации. Така и това нещо почва в 15 век, защото на португалците им трябват роби. Причината е първо, свободните хора от Европа не може да ги навиеш да работят при такива условия. И второ, европейците много трудно оцеляват в тропически условия, защото нямат имунитет, нямат и лекарства за тия болести, докато пък африканците, които те купуват, те живеят в същите условия и съответно чернокожите са много по-резистентни на болестите. И е по-рентабилно да населяваш плантациите с такива хора, които ще оцелеят по-дълго време, отколкото да докарваш хора от Европа, които ще ги нахапат комарите и всичко приключва. А като говорим за Португалия в 14-15 век, 15 век, какво е положението в Европа и специално в тази част на Европа? Все пак Португалия как успява да се опази от Испания да не бъде завладяна? Защото все пак е една малка част, докато в това време Испания, ако не се лъжа, се обединяват няколко кралства и става Испания. В началото на века, когато започват откритията, Испания се намира, то няма Испания още, те са две големи държави, Кастилия и Арагон. Арагонците, това е днешна Каталуния, общо взето, плюс още няколко територии, а те са ориентирани към експанзия в Средиземно море. Те са завладели остров Сардиния, завладели са остров Сицилия, завладели са Малта и се борят да се разширяват за сметка на италианските държави. Кастилия наистина е голяма, доста населена, богата, но тя през целия 15 век е обхваната от една поредица от граждански войни, т.е. тя е вътрешно нестабилна през по-голямата част от времето. Аристокрацията е много силна, кралете са много слаби, за разлика от Португалия, където в края на 14 век краля заради една гражданска война е събрал много сила в себе си и е надвил аристокрацията. В Кастилия обратното, там краля е много слаб, аристокрацията е много силна и съответно рицарските ордени са полунезависими армии, които си правят каквото си искат. Католическата църква е почти недосегаема и тя си прави каквото си иска. Тоест тя е много голяма държава, която обаче има много малък потенциал да се обедини и да прави някаква офанзива. Тоест до края на 15 век Португалия реално не е заплашвана от Кастилия. В самия край на 15 век се получава нещо много интересно. Трона на Кастилия трябва да мине при жена. Единият вариант е да е една принцеса от династията Тръстамара, която е женена за краля на Португалия. Другия вариант е да мине при друга принцеса от династията Тръстамара, която е женена за краля на Арагон. Съответно, Арагон и Португалия започват война помежду си на територията на Кастилия, който победи, получава Кастилия и тя се обединява с една от двете държави. Ако победат португалците, Кастилия става португалска. Ако победат Кастилия, това е земята около Мадрид. Това е може би около 60% от днешна Испания. Това е днешна, т.е. западна, централна, северна и южна Испания. Без Каталуния. По-голямата част от Пиренейския полуостров. И съответно, който крал победи, неговата булка наследява трона и двете държави се сливат в една. Получава се така, че Изабела, кралицата на Кастилия, която е женена за Фернандо, краля на Арагон, те двамата печелят гражданската война. До толкова, доколкото Кастилия е призната за нейно владение и двете държави се обединяват. Само че Португалия печели войната по море. И Кастилия трябва да не изпраща никога повече кораби в Африка. Защото до този момент, някъде към края на 15 век, кастилците са се опитали те също да пратят кораби на юг по крайбрежието на Африка, за да си намерят собствен търговски път и те също да се докопат до златото в Мали. Само че португалците ги побеждават. Интересното е, че битката между двете флоти се случва в Гвинейския залив, близо до днешното Буркина Фасо.
просто в акваторията. И всъщност там, много далеч на юг, португалците разбиват Кастилската флота и фактически кастилците са принудени да се откажат от всякакво право да изследват бреговете на Африка. Това право е предадено изцяло на Португалия. Това се случва през 1479 година. И от тук нататък това означава, че кастилците имат само един изход. Те трябва да тръгнат да търсят друг път някъде на запад, защото на юг и на изток вече за тях е забранено. А това ли е свързано с така наречената подялба, на която се случва, когато папата разделя света на две части между... Да, точно това така. Това е след това? Това е договор от Тордесилиас 1494 година. Той е последица от Кастило-Португалската война, тъй като те се разбират помежду си. Тогава има, така да се каже, нещо като може би първата известна нас подялба на света между две държави. Буквално, да. Те си разделят планетата на сфери на влияние. Просто в продължение на 15 години не могат да се разберат само помежду си и накрая използват папата като арбитър, той да разреши спора между двете, да каже тук, по този меридиан минава границата между двете, всичко на изток от тая линия остава за Португалия, всичко на запад. В този момент Колумб току-що е открил Куба и просто знаят, че там има няколко острова. Те въобще не знаят, че има Северна и Южна Америка. Там те си мислят, че това са островите, които предхождат Китай. Защото европейците, това е важно да отбележим, европейците знаят, че Китай съществува. Те знаят много добре къде е Индия и къде е Китай. Те не знаят как да стигнат до там, по море. Това е проблема. А не, че не знаят, че изобщо ги имат тия места. Те знаят и за Китай, и за Индия, и за Япония, за Арабския полуостров. Въобще Азия горе-долу има данни. Има карти, има писмени данни и знаят. Просто не са сигурни дали има път по море. Знаят, че света е кръгъл. Така че явно има някакъв начин, но просто в това разделяне всъщност слага и Бразилия като част от... Връхчето на днешна Бразилия, тя има малко триъгълна форма, там носленцето на Бразилия попада в португалската сфера, но всъщност по-голямата част от днешна Бразилия попада в испанската сфера. И въпреки това обаче португалците колонизират цялата Бразилия. Тоест договора има го, но той не се спазва напълно. След това 1529 година, ако не се лъжа, мисля, че да, така беше, 29 година, подписват още един договор от Сарагоса, където пък, защото Магелан вече обиколил света и знаят, че е кръгъл, знаят точно горе-долу каква е формата, къде какво свършва и къде започва и затова подписват договор от Сарагоса, където пък теглят една черта в изтока, при Филипините, т.е. която оставя Филипините в испанската сфера на влияние, но цялата останала част от Азия остава в португалската сфера на влияние и затова испанците имат право да колонизират Филипините. И те го правят. А допринасят ли, в смисъл, допълнителен стимул ли е падането на Константинопол и затварянето на... В смисъл, т.е. Османската империя, която затваря, така да се каже, този път по суша? И тя, Османската империя не че го затваря, тя налага много строг контрол върху търговията. Тоест, за първи път от, може би, 11 век имате една държава, която контролира целият търговски поток от Азия към Европа и искат да й се плащат редовно такси, както е днес. Нали? Всички нормални държави събират мита. Само, че до тогава европейците са свикнали, че Близкия изток и Мала Азия са разграден двор. Те са разбити на десетки държави, тия държави са слаби, за да получават пари, изключват различни сделки с различните търговски държави, Венеция, Генуа и така и така. И сега изведнъж се появява Османската империя, която казва нас всъщност старите ви сделки с търговците от Европа нас не ни интересуват. Ние казваме митото за внос от мюсюлмански търговци е 5%, от християнски търговци е 7%, или плащате, или не търгувате. И европейците в този момент осъзнават, че те ще трябва да наливат много сериозни пари в хазната на исляма. До някаква степен се оскъпяват, но преди всичко ти трябва да плащаш пари на мюсюлмани, което, както се сещаме, нали, за испанците и за португалците, които са кръстоносни нации, защото те водят реконкистата срещу мюсюлманите и съответно идеята да плащат на мюсюлмани за тях е обидна. Тя противоречи на самата логика, по която съществуват тези две държави, защото някой път се забравя защо са създадени Португалия и Испания. Португалия и Испания са създадени, за да бъдат изгонени мюсюлманите от Европа. Те са държави, които са създадени за война.
Те в продължение на 700 години населението на Иберия води война с мюсюлманите, за да ги изгони. Тоест, то е доста военизирано. Да, но то е не просто самото като структура е военизирано, те мисленето им е военизирано. Те мислят като войници, те мислят за завоевания, за плячка, за походи. Те не могат да мислят като, примерно, швейцарците, да речем, някакво спокойно, такова компромиси, пък сделки, пък банки ще правим, нали, или италианците, които са много по-лежерни, много по-търговски настроени. Испанците и португалците са си войни. Те се интересуват от война. Изведнъж техния вековен враг казва: плащайте ни такси. Няма как да стане, затова пък ние ще си намерим собствен път до Азия, за да ви заобикаляме. Да не говорим, че в онази епоха по море се случват нещата много по-бързо, отколкото по суша. Примерно от Лисабон до Лондон, за да стигнеш, ти трябва някъде около 5 дни. А ако минеш от Кале до Париж, след това се пуснеш на юг, минеш през Мадрид и стигнеш по суша, може би около половин година, може между 4 месеца и половин година би могло да ти отнеме, когато си натоварен с токи и прочее. Тоест, благодарение на географското положение и социалното положение, въобще обществото, както е настроено в Португалия, най-вече успяват да стигнат до Индия. Крайна сметка те стигат до Индия. Те през 1498 година Вашко да Гама достига до град Каликут и изкарва акъла на арабските търговци, които се намират в града, които изведнъж виждат португалци. Там казва: вие какво правите тук? Нали? Как стигнахте до тук? И той им каза: открихме си собствен път. И португалците започват да сключват сделки с местните индийски владетели. Ние ще ви дадем оръдия, ще ви дадем пушки, ще ни използвате като наемници, а вие ще ни дадете търговски права, ще ни отстъпите крепости тук по брега да си правиме пристанища, да си строиме складове и да си изнасяме нещата за Европа. А по това време Индия хомогенна държава ли или не? Не, тя никога не е била като англичаните не я завладяват, реално погледнато, особено пък тогава, когато португалците откриват в най-подходящия за тях момент, тъкмо е разбита на, може би, стотина държави на територията на Индия. Градове, държави, царства, държави управляни от духовници, всякакви. В смисъл има всичко. В Индия тя има огромно население, може би някакво около 50-60 милиона души живеят там по това време, което е много голяма част от населението на света. Изключително богата, изключително стара култура. И португалците просто успяват да се мушнат много ловко в нишите, да намерят правилните места, на които да се захванат. Но това е свързано, пак повтаряме, с техния менталитет на войни, на приключенци, на търговци. Тоест това е народ, който се е създал като опортюнист. Мисленето им е такова, да са адаптивни, да намират слабите точки у противника и да го използват по възможно. И успяват да се възползват от ситуацията. Точно така, да. Те горе-долу до къде стигат след това като експанзия? Значи има един много интересен образ там при тях в началото на 16 век. Той се казва Афонсо Албукерки и е назначен за управител на всички португалски владения в Индийския океан. Те се наричат Ещадо да Индия. Това е нещо като държава в държавата. Всички португалски владения са събрани в Индийския океан, се събират в един като комплекс от владения, ще са пръснати и навсякъде. Те си имат губернатор, този губернатор управлява, все едно е крал на тези територии, но се назначава от краля в Лисабон. И този Албукерки става такъв губернатор на тази държава и той, между другото, е може би първия стратег в историята с глобално мислене. Той отваря една карта на Индийския океан, разглежда я и осъзнава, че на 6-7 точно определени места, ако португалците завземат ключови крепости и острови, те ще контролират цялата търговия в Индийския океан. И в рамките на 5 години този човек с армия, която едва ли надхвърля повече от 4000 човека, успява да завладее всичките тия точки. Той завладява това, което днес са арабските емирства и Оман, входа към Персийския залив. Завладява остров Сокотра, който се намира на входа на Червено море. Завладява град Малака в днешна Малайзия. Близо до Сингапур. Близо до Сингапур. Сингапур по това време е просто празен остров с много комари и гадни животни. Малака е града, който реално тогава търговията от Китай за Индия минава през него, завладяват го.
И накрая завладява острови, част от острови, така наречените острови на подправките. Това е днешна много източна Индонезия, където реално там растат подправки, които днес има навсякъде по света. Тогава ги имало само там, португалците го завладяват и фактически сега те контролират производството, преноса и дистрибуцията на подправки в Европа. И почват да трупат просто огромни пари. В смисъл, те буквално тогава подправките, теглото им в злато, ако не и по няколко пъти, примерно 100 грама пипер са пари като за къща. Това нещо се случва в началото на 16 век. Това се случва през първата половина на 16 век и Португалия фактически е най-богатата държава в Европа, повече или по-малко. Защото те буквално са монополизирали цялата търговия с това не създава ли допълнителни врагове като Венеция, например? Или... Също така съм чул, те воюват и с Османската империя, нещо, което е малко известен факт. Португалците воюват с Османската империя. Да, те воюват с Османската империя за Етиопия, воюват с Османската империя за Йемен. Османците включително изпращат експедиция с кораби до остров Суматра, където да помогнат на местния султан да воюват. Аджех се казва султаната. И изпращат кораби да им помогнат да воюват срещу португалците. Пък португалците от своя страна изпращат войници и кораби и пари на враговете на османците, за да ги цакат в опита им да влязат в Арабско море. Така че там се сблъскват двете империи. Венеция в 1510 година даже пращат една баснословна сума пари да прехвърлят през Нил и по суша през Египет в Червено море 3 галерии, които да бъдат изпратени в Индия. За да може венецианските галерии да отидат в Индия и там в Индия да подкрепят местните търговски градове и държави, които се опълчват на Португалия. И се създава един много странен съюз, в който Венеция, мамелюците в Египет и местните индийски държави събират един голям флот, който да атакува португалците и да ги изгони от Индийския океан. Тоест няма такова разделение по вяра? Не, тук индуси, мюсюлмани, християни, всички се обединяват срещу португалците, които им застрашават търговските интереси, но португалците ги побеждават в битката при Нос Дио и потапят целия флот, защото португалците имат просто по-добри кораби и по-добри оръдия. И оттам нататък вече няма кой да ги предизвика в Индийския океан. Те буквално унищожават всички, които имат боен флот. Единствената флота, която не успяват да унищожат, е китайската. През 1535 мисля, че беше. Една португалска ескадра от 3-4 кораба се сблъсква с китайски крайбрежен флот. Китайците също имат оръдия и то доста хубави и португалците разбират, че този противник няма да могат да го бият на война, ще трябва да преговарят с тях. Тоест те успяват да стигнат до Китай и до Япония, да, които само за времето си са доста силни държави. Много силни държави и китайците и португалците много бързо разбират, че тук няма смисъл от война и затова те веднага превключват на дипломация. И успяват да договорят с Китай правото да използват един остров, Аумън, Макао, като, как да кажа, duty free зона, от която те да внасят от Китай стоки и да изнасят за Китай, но само там нямат право близо да до влизат Хонг-Конг, никъде. Да. В днешно време Макао. Да, те португалците го върнаха на Китай през 1997, то тогава си беше тяхно. То е безмитна зона буквално и с Япония също се договарят само че сега ще излъжа дали в Хирошима беше или в Нагасаки. Първо имат право мисля, че в Нагасаки беше, защото после и холандците там имат представителство, но имат право на един квартал в Нагасаки, където могат да си продават пушките и другите неща и да купуват разни работи от Япония. Успоредно с това, докато тези събития се развиват, Испания все пак води война в Средиземноморието с Испания едновременно воюва с Османската империя в Средиземноморието, но едновременно с това, понеже им е забранено да изследват Африка, те тръгват на запад. И колонизират Америка. И откриват Америка всъщност заради това. Само че те пак в началото не знаят, че са открили Америка, докато изведнъж не стигат до някаква голяма суша. 1508 година. И не осъзнават, че това не е и Азия. Особено когато успяват 1512 година, мисля, че беше, когато прекосяват Панамския провлак и виждат, че от другата страна има друг океан. И тогава им хрумва мисълта, хора, явно сме стигнали до някаква суша, която не е Азия, много е голяма, това трябва да е друг континент. И от този момент нататък почват да тръгват на север от Панамския канал и на юг от Панамския канал да търсят докъде могат да стигнат. На север Кортес отива при ацтеките, на юг Писаро отива при инките.
Междувременно флотите им почват да обикалят западните брегове на Северна и Южна Америка, испанците стигат на север чак до Лабрадор и португалците, т.е. те откриват Канада много преди тя да бъде колонизирана от англичаните и французите. Освен това стигат и до Филипините през Тихия океан. През Тихия океан Магелан вече открива Магелановия проток и влиза в Тихия океан и оттам вече тръгват към Филипините. След това вече, когато завладяват Перу 1535 година, вече няма нужда да пращат кораби чак от Европа, просто строят си град Лима и оттам почват да си изпращат директно от Южна Америка, почват да пращат към Филипините търговските експедиции. И всички тия открития, които се случват в рамките на даже по-малко от един век, по какъв начин трансформират Европа? Ами, те адски много променят начина на мислене на европейците, защото изведнъж света на европейците е бил Европа и някакви части на Северна Африка и Близки изток. Това е, как да кажа, това е все едно ние сега да знаем, че има 9 планети, но да се окаже, че всъщност Слънчевата система се състои от 27 планети. Изведнъж в рамките на следващите 100 години ние да открием още 18 планети в Слънчевата система. И смисъл буквално разпарчетосва техния мироглед. Сблъсъка с местното население променя начина, по който те разсъждават, защото много хора много от тези откриватели са изключително агресивни. Или пак се връщаме към това иберийско завоевателно мислене. И най-интересното е, че всъщност католическата църква се намесва, за да спасява местното население от конкистадорите. Духовенството е това, което казва, чакайте, това са хора, нали, не може да ги поробвате, не може всъщност да ги избивате. Всъщност те унищожават тия цивилизации, които са в Средна и Южна Америка. Да, те ги завладяват. Сега, проблема с цивилизациите в Америките е, че европейците, идвайки в Карибско море, те донасят едрата шарка от Европа, която в Америка няма. Бягайки от испанците, населението на островите пренася едрата шарка в Латинска Америка. Тя се разпространява буквално като пожар и може би около 70% от предколумбовото население на Централна и Южна Америка умира. И това е още преди да дойдат испанците. Тоест испанците като идват, както чумата помита Европа, така едрата шарка помита Южна Америка. И когато испанците идват 10 на години по-късно, те заварват вече една опустошена земя с огромно количество мъртви, т.е. те са умрели, хората са погребани, но обезлюдени градове, рухнала икономика, прецакана политическа система. Измирането на тия хора отслабва влиянието, което империята на инките и ацтеките имат, защото тези империи те са много особени, те не са монолитни империи като римската. Те са един политически център, който доминира все едно подчинени държави. Те приличат на конфедерация. На нещо като... Дали, представи си, примерно, някаква Европа на Наполеон, нали, на Франция е най-силната държава и другите държави са му подчинени. И по същия начин инките и ацтеките управляват подчинените им народи. Още по-лесно биват завладяни. Да, реално погледнато, едрата шарка отслабва силата на централната държава. Испанците идват, казват на местните подчинени народи, ние ще ви спасим. Те се вдигат в тяхна подкрепа. След което испанците взимат властта и не я пускат. И всъщност се оказва, че те са дори още по-страшни господари, отколкото са били предишните. Добре, това цялото забогатяване на иберийските нации по някакъв начин обаче много бързо започва да... Техният златен век, така ако мога да кажа, доста бързо почва да приключва. Още повече появяват се холандците, ти ги спомена, които всъщност дори са малка нация и дори са част от Хабсбургите на испанските, ако не се лъжа. Точно така, да. И всъщност как успяват те да се измъкнат от това положение и да... Значи първо проблема на португалците и на испанците е следния. Създавайки глобалната финансова структура на техните империи, те започват да взимат злато и сребро от Южна Америка, да го пренасят през Европа и в крайна сметка то отива в Азия. Истината е, че до 1700 година около 50% от БВП на планетата е концентрирано в Азия. Азия е най-развитата икономически част на света. Съответно, европейците, те искат да купуват много неща от Азия, но няма какво да изнасят за Азия. Азиаците не им трябват европейски стоки, нито им трябва дрехи, нито им трябва восък, нито им трябва жито и такива. Европейците не произвеждат нищо, което на азиаците да им трябва. Може би оръжие. Оръжие.
Само че пак този оборот е много скромен в сравнение с това, което Европа внася от Азия. И за да покрият търговския баланс, европейците трябва да плащат в злато и сребро на индийците и на китайците. Тоест, те изсмукват златото и среброто от Америка и от Африка, каквото намерят, прехвърлят го през Европа и то отива и потъва в Азия в замяна на стоките, пък които от Азия се внасят в Европа. Само че минавайки в това злато през европейската икономика, то създава много голяма инфлация, защото макар тия пари в един момент да изтичат, те първо се завъртат и знаем, нали, много ясно, притока на много пари веднага води до инфлация. Инфлацията е такава, че между 1520 и 1600 година цените в Европа се увеличават с 400%. Само че има една разлика. Те през 20 век се увеличават много повече, между 1900 и 2000. Обаче, в 16 век много голяма част от икономиката на Европа е селскостопанска. Тя работи с фиксирани ренти. Тоест, както е тимарската система в Османската империя. Всяка година този пич получава 10 000 сребърни монети. Той ги получава, сина му ги получава, внука му, правнука му. Само че той това, което е можел да купи с 10 000 сребърни монети през 1520 година, през 1600 вече струва 40 000 сребърни монети, само че него дохода му си остава 10 000 сребърни монети. И това води до много сериозно съсипване на тази поземлена система, особено в Османската империя и в Испания също, води до много сериозни проблеми. Холандия, като част от Хабсбургската система, тя е пък изключително търговско ориентирана. Тук можеш ли между другото малко да те върна, извинявай, да разкажеш как така Испания, Холандия, в смисъл тези земи, как така стават част от Хабсбургите и въобще тук как става връзката с Австрия? Значи, в 1500 година в Брюксел се ражда едно много интересно момче, което се казва Карл. Неговия единия му дядо е херцога на Австрия Максимилиан. Баба му по бащина линия е херцогинята на Бургундия Мария. Дядо му по майчина линия е краля на Арагон Фернандо, а баба му по майчина линия е Изабела, кралицата на Кастилия. Тоест имаме наследството на Кастилия, наследството на Арагон, наследството на Австрия, наследството на Бургундското херцогство, което това е малко особена държава. Бургундия фактически представлява днешна западна Франция, източна Франция, извинявайте, плюс Белгия, Холандия и Люксембург. Това са тези територии, представляват Бургундското херцогство. И Карл в един момент, около 1516 година, когато е 16 годишен, се оказва, че всичките му други роднини умират по такъв начин, че той остава наследник на всичките тия неща, само той. Просто няма кой друг, той е единствения, който ще ги наследи. И когато всичките му роднини, дядовци и баби измират, той става владетел на всичките тия неща едновременно. Тоест той е крал на Кастилия, крал на Арагон, херцог на Австрия, херцог на Бургундия. 1519 година го избират и за император на Германия. И отделно той вече използва парите и армиите си, за да си завладее Южна Италия, Неаполитания, Миланското херцогство, което е голяма част от Северна Италия. Жена му е принцесата на Португалия. И този човек фактически в един момент управлява половин Западна Европа. На всичкото отгоре, понеже е крал на Кастилия, при него идват всичките колонии, които испанците са създали в Новия свят и които продължават да създават, защото той е човека, който издава патентите на Кортес, на Писаро, на Десото и така, на Магелан. Нали, всичките тези хора реално служат на него. Той им плаща, за да ходят те на експедиции. Така че той хем има огромна империя в Европа, хем има огромна империя и в Новия свят. И този човек има само два проблема. Единият му проблем е Франция, която е най-богатата държава в Европа, и другият му проблем е единствената държава, която е силна колкото неговата, Османската империя. Много е любопитно, че той, Карлос, и в Испания го наричат Карлос I, в Австрия Карл V. Този Карлос живее по същото време, по което и Сюлейман Великолепни, т.е. двамата най-могъщи владетели на своето време. Те са един срещу друг. И реално двете им империи се вкопчват в една война, която започва около 1500 година, и Испания и Османската империя ще воюват почти непрекъснато до 1580. Т.е. те 80 на години някъде водят непрекъсната война в Средиземно море, която изсмуква много голяма част от ресурсите им. И сега тук частта с холандците.
Къде е проблема? Защо? Защото той даже е роден в Холандия. Тъй като когато той се ражда в Брюксел, Белгия и Холандия се наричат 17-те провинции, т.е. те са едно. Бенелюкса, това, което днес са 3 държави, тогава се е схващало като едно цяло. Защо половината от тях решават да се отцепят? Тук вече проблема идва от един друг съвременник на Карл Пети, който двамата също имат вземане-даване, Мартин Лутер, който започва реформацията. Създават се протестантите. Тоест те са протестанти. Така, и те... значи протестантството е много удобна и полезна религия за богатите граждани и търговци. Много лесно възприемат догмите на протестантството и съответно холандците започват много масово да стават протестанти. Само че има един малък проблем. Хабсбургите са католици, т.е. династията на Карл. И то много, много убедени католици. В смисъл, те са искрено вярващи хора, за които протестантството е ерес, тя е опасност, тя ще унищожи християнския свят. Карл има по принцип претенцията да бъде най-великият християнски владетел. Той иска да създаде нещо, което тогава наричат монархия универсалис, т.е. плана е в крайна сметка всички християнски държави в Европа под една или друга форма да го признаят за свой върховен владетел и той да обедини целия християнски свят по един или друг начин. И изведнъж се появява тая ерес, с която се опитва да му унищожи империята и съответно той започва да се бори с протестантите, но понеже е роден в Холандия, той има много специални отношения с местните хора и някакси ги толерира. Тоест, ако те не му се набиват на очи и нямат специални претенции, той ще ги остави на мира. Само че след когато той умира през 1556 година, неговия син Фелипе, който е още по-луд католик от баща си, отказва да признава всякакви такива местни оговорки, които баща му прави. Карлос е бил много гъвкав. Той управлявал всяка една част от своите владения по-отделно. Т.е. не се е опитвал да ги обедини в една обща държава и администрация. Той е бил едновременно крал навсякъде. Те са били в персонална уния, но той се е съобразявал навсякъде с местните обичаи. Само че Фелипе не иска. Той иска цялата държава да е подчинена на него по един и същи начин. А холандците казват, че това няма как да стане, особено в момента, в който почва да ги избива заради това, че са протестанти. И те всъщност накрая, след няколко години, в които той абсолютно е неотстъпчив към тях, те се вдигат на бунт 1568 година. Северните части на тези 17 провинции се отцепват и фактически се създава Холандия. И холандците, за да финансират войната си с Испания, защото те воюват с най-голямата държава в света общо взето. Да, малко е странно как успяват. Успяват, защото Холандия, нали, ние знаем, че холандците са отвоювали голяма част от днешните си земи от морето. Само че тогава още не са. И всъщност Холандия представлява една огромен сбор от езера, блата и островчета, които на практика по суша не могат да бъдат достигнати от войска. В смисъл, просто не можеш да стигнеш до тия градове, за да ги обсъдиш, трябва да имаш кораби. И холандците, понеже се усещат, те много бързо си построяват флот. Те даже първо си построяват флот и после си правят армия, защото знаят, че ако имат силен флот, могат така да си изолират градовете, че никой да не може да ги пипне. И след това обаче, построявайки си тези кораби, те не само започват да си пазят собствените пристанища, ами понеже все пак доскоро са били част от Испанската империя, те знаят за всички онези места по света и сега започват да ходят там, за да прибират плячка, да нападат, да създават свои собствени колонии, да изместват старите европейски сили. 1580 година Фелипе наследява португалския трон и изведнъж португалската и испанската колониални империи се обединяват в едно цяло, огромна, казват първата империя, над която слънцето не залязва. Тоест във всеки един момент от денонощието слънцето грее някъде над територия, управлявана от всичко холандците им създават достатъчно проблеми. Холандците им създават толкова сериозни проблеми, на всичко отгоре успяват и да завладеят. Между другото, малко известен факт е, че за около 5-6 години холандците владеят, например, половин Бразилия. Те завладяват португалски, използвайки това, че Португалия вече е част от Испания, холандците почват да крадат португалски колонии. Те им завладяват част от териториите в Африка. Индонезия. В Азия, в Индонезия.
нападат в Южна Америка територии, в Северна Америка, в Карибските острови. Тоест те и откриват начини да строят все повече кораби, които са все по-големи, по-бързи, с повече оръдия, по-силни от испанските. И на практика много набързо, някъде в рамките на 20 години и 30, айде, Португалия, също Холандия се превръща в първата морска сила в света. И използват този флот, въпреки че са малки, използват този флот, за да стигнат навсякъде, където могат и да се нагрухат с пари и търговски връзки. Допринася ли религията за това нещо? Защото, примерно, при Испания и Португалия някакси не се създава една така капиталистическа система, докато холандците и после, ако добавим и англичаните, които са протестанти, между другото успяват да създадат една така система, която, между другото, веднага, ако се погледнем в днешно време, е разликата между Мексико и Съединените щати. Да. И то... Ако разбираш какво имам предвид. Много добре те разбирам. Има едно много хубаво изследване на Дара на Джемоглу и Робинсън, в което се обясни... То се казва защо се провалят нациите и там много ясно е посочено в едно от примерите, които дават, че е изключително важно от коя държава произлиза съвременната държава. Да, ако погледнем Южна Америка. Ако погледнем Южна Америка. Значи проблема при испанската и португалската система е, че те са доминирани от старата поземлена консервативна аристокрация. Тоест, те носят стария аристократичен средновековен дух на рицарите, дворците, херцозите и така нататък. Холандската система почива на... Значи в Холандия няма толкова силна аристокрация. Има графове и така нататък, но те са част от една обща прослойка, т.е. в Холандия, в края на средновековието, разликата между местния граф и местния богат търговец е много малка. И сега вече, когато Холандия става независима държава, тя започва да се управлява от търговците. Тоест, капитализма на търговците се превръща в национална политика на Холандия, защото буквално техния парламент и топ 100 търговците в държавата са едни и същи хора. Тоест, депутатите им и бизнесмените им е едно и също нещо. И личният им финансов интерес се превръща в държавния интерес. Протестантството помага до толкова, доколкото холандците са калвинисти, а калвинизма казва, че колкото си по-богат, толкова повече Господ те обича, защото според доктрината на калвинизма ти не можеш да си успешен, ако Господ не те обича. Щом си успешен, значи Господ те обича. Тоест има стимул ти да се опиташ с всички сили да си активен, амбициозен и богат, за да докажеш, че всъщност Господ те обича и твоята душа ще бъде спасена. При католиците това нещо го няма, нали? Там всички получават Божието спасение и Божията благодат, но калвинистите настояват, че всъщност напротив материалното богатство и то идеята там при тях не е да си богат, за да си богат и да си купуваш много неща, а защото по-скоро при тях важното е да ги печелиш парите. И вече по начина, по който ги харчиш, се показва дали си добър или лош човек. Но въпросът е, че Господ дава печалбата на тези, които би трябвало да са добри. Това е тяхната доктрина. Холандците тази доктрина много им харесва и реално погледнато те прегръщат калвинизма. При англичаните нещата са малко по-различни, но там благодарение на гражданските войни през 17 век, когато убиват своя крал, нали, там Кромуел, гражданската война и така нататък, тогава старата поземлена аристокрация е много сериозно разклатена в тези граждански войни. И на преден план излиза една друга прослойка, така наречените джентри, които те са нещо средно между търговско съсловие и дребна аристокрация. И тези хора, практически те през 17 век се превръщат в икономическия двигател на английското общество. Те също са протестанти, макар и англикани. И съответно чак през 17 век, това, което в Холандия се случва в края на 16 век, в Англия се случва в края на 17 век и затова всъщност англичаните чак след 1670 започват полека да догонват холандците в бизнеса, в сделките. Тогава създават източно-индийските компании, които стават много сериозни корпорации. Те даже се създават още по-рано. 1600 година се създава английската източно-индийска компания, 1602 беше или 5, да не те излъжа, е холандската източно-индийска компания. И, за да кажем за нашите слушатели, може ли да кажеш малко за тях, какво представлява това нещо? Сега, първото важно нещо, връщаме се даже малко назад,
европейската колонизация и експанзия е корпоративен бизнес. Краля дава един патент и едни пари и оттам нататък той си събира група акционери, ще я кажа шерхолдери, акционери, които наливат пари, с тия пари се купуват кораби, екипажи, колонисти и така. Това нещо се изпраща зад граница, намира се някаква територия, тя се колонизира, от нея се взимат пари, те се връщат в метрополията и според това какви акции си налял в началото, получаваш процентна възвръщаемост. И по този начин работи европейската колонизация с създаването на компании. Т.е. краля дава примерно 30% от капитала, осигурява оръжие, осигурява кораби, осигурява закони, държавния печат, нали, всичко там, което трябва да бъде осигурено. Другите дават парите. И по същия начин в Англия и в Холандия кралете издават патенти и група предприемчиви люде се събират, инвестират пари и започват да създават колонии. Тоест, но за разлика от Испания и Португалия, тук вече имат такова като частен капитал се получава. Ами той и там има частен капитал. Просто там е запазен за определени хора възможността. Възможността е запазена за по-малка група хора и освен това държавата, понеже е по-силна, тя е по-централизирана, налага по-директен контрол върху новите земи. И това малко намалява инициативата, защото нали, мисълта ти е, окей, аз ще дам пари на краля, ама тази земя после остава за краля. Аз тук ще взимам някакви пари, ама до там. А понеже при англичаните и холандците кралската власт не е толкова силна, при холандците въобще няма кралска власт, те са република фактически. Там инициативата да вложиш е много по-голяма, защото не просто ще получиш процент, но ти вече имаш и глас с това какво се случва в тази нова колония. И фактически те имат просто по-голяма инициатива. Колкото е по-демократично и децентрализирано едно нещо, толкова повече индивида има инициативата да инвестира в него. И затова по принцип свободния пазар е по-успешен от тези тоталитарния. компании са толкова силни, че те си имат въоръжени кораби. Да, те войници. с десетилетията, колкото повече успешни стоки натрупват, толкова повече инвестиции привличат. Колкото повече инвестиции привличат, толкова повече кораби си купуват, крепости. Източно-индийската компания през края на 18 и през 19 век разполага с 200 000 армия. Собствена. Тя не е на Англия, тя е на източно-индийската компания. Тя разполага с пристанища, с администрация, с университети, училища, болници, здравна система, жилища, има право да подписва договори с други държави. Тя е буквално държава корпорация. Това е, представете си, марки или без марки. Но, добре, представете си една много голяма компания, която произвежда много известни анимационни филмчета, да реши изведнъж да купува градове, да строи пристанища, да наема войски и така нататък. Всъщност Индия е завладяна от нея. Да, източно-индийската компания реално завладява Индия и за тя Англия, е в полза на Англия, но реално я завладява компанията, а не самата Англия. Както и Индонезия е завладяна от холандската източно-индийска компания, но не от самата Холандия. И реално погледнато, вече през 19 век Холандия и Великобритания, те, как да го кажат, не приватизират, ами удържавяват всъщност компаниите и им прибират териториите, армиите и така нататък. Но реално до средата на 19 век колониалната система се движи от държава, не знам в днешен, как да го наречем, държавокорпорации, нещо такова. И всъщност някъде 16-17 век, вече средата на 17 век, Испания и Португалия минават на заден план. Полека-лека, да, защото на Португалия първо трябва да се отцепи от Испания ново, защото между 1580 и 1640 година те са една държава, така наречената Иберийска уния. 1640 португалците се вдигат на бунт, отцепват се от Испания и си връщат по-голямата част от предишните владения. Но ето, примерно, защото споменахме в началото Сеута в Северна Африка, ето затова Сеута е испанска. Защото когато двете държави се сливат, тя минава в владение на испанския крал, обаче после когато Португалия се отцепва, не успява да си върне този град. И затова той до ден днешен си остава испански. Но тази война е едновременно с това пък факта, че Испания е вплетена в непрекъснати войни в Европа с османците, 30 годишната война тогава. 30 годишната война с Германия. Век.
всичките им пари вече се изливат в някакви безумни войни. Съответно, тяхната пък социално-икономическа система не е достатъчно гъвкава, като холандската, например, за да мине на по-горно ниво. И това изтощава държавата и в крайна сметка след 1660 година вече можем да кажем, че Португалия и Испания са минали на заден план като второстепенни сили. Те продължават да имат много големи колониални империи, но що се отнася до европейската политика, те вече не са така важни. А кои са водещите? Франция и Англия? Франция и Холандия през 17 век, англичаните от края, по-скоро от началото на 18 век, англичаните изместват Холандия и остават Франция и Англия като водещите сили през 18 век. И вече през 19 век, след Наполеоновите войни, Англия и Русия стават до обединението на Германия, остават двете най-силни държави в света. А Франция кога се намесва? В 17 век? Франция винаги е била там, защото тя е най-богатата европейска държава. Те, между другото, първи откриват Бразилия още през 1494 година и правят опит да колонизират Бразилия, но португалците ги изгонват оттам. След това откриват Канада. Още рано, в 1500 и ще те излъжа, някъде първите 10 на 20 години откриват Канада. Но чак по времето на кардинал Ришельо започват вече да създават колонии. Това е след 1630 година. Започва да се създава полека-лека френската колониална империя. Като те се насочват към Африка или насочването към Африка е по-късно? Насочването към Африка по-скоро е през 19 век. На този етап се насочват към Индия и към Северна Америка. Те колонизират фактически източните брегове на Канада и поречието на река Мисисипи. Така наречената Луизиана. Тя е кръстена на Луи 14. А тогава и 18 век, между другото, в Франция, по-скоро, ако за Азия говорим, по-скоро Индокитай. Виетнам, Камбоджа. Не, Виетнам и Камбоджа ги завладяват в края на 19 век след Френско-пруската война. Чак Третата република. А тогава вече някъде 18 век ли европейските нации така стават, ти спомена, че в началото икономиката е в Азия, основната част от брутния вътрешен продукт. Кога горе се преместват нещата и Европа така стават от тези доминиращи държави, които познаваме от 19 век? След индустриалната революция, т.е. някъде след Наполеоновите войни, европейската икономика започва вече трайно да измества азиатската, така че след 1815 година. Вече непрекъснато. Тоест преди това Япония, Китай... Китай най-вече и Индия, да, но Япония в по-малка степен, но Китай и Индия са икономическият двигател на света. А има ли някаква така причина, поради която, примерно, Китай и Япония, изобщо азиатските държави, които са били към този момент доста по-силни, не се възползват от това свое? Примерно Китай не се възползва от това нещо, не изпраща флота, не завладява... Те са пращали китайците в началото на 15 век, така наречената съкровищна флота, която ходи чак до Кения. Тоест китайците пращат флот по океана, те стигат до Източна Африка и разкриват всичко. Индия, Източна Африка, пращат търговци, започват даже да се заселват китайски търговци насам-натам по маршрута. Но държавата след 1430 година започва да се затваря заради редица и вътрешни и външно-политически проблеми, които имат. Тя е огромна за стандартите на света може би до 18 век. Огромна държава с огромно население, което е много лесно да реши, че тя няма нужда да се занимава с нищо извън себе си, защото тя е толкова голяма, че тя е целият свят за тях. В смисъл, в менталитета на средностатистическия тогавашен китаец, тя се нарича поднебесна империя, т.е. те буквално вярват, че отвъд границите на Китай започва някакъв друг свят, който е друго измерение сено. Там живеят духове и демони. В смисъл за тях... Тоест тях това не ги интересува. Не ги интересува света извън Китай. Той вродено им е в менталитета и ти, ако погледнеш географията им, на юг граничат с една отвратителна джунгла, която е Виетнам. На изток граничат с пустиня и с планината Тибет и Хималаите, които са най-високите на света. На север граничат с едно огромно тревисто море, населено с монголи. И на изток е Тихия океан. Мисъл, те буквално са обградени от абсолютно непреодолими до края на 18 век пространства. И е много лесно в тази затворена огромна територия те да си създадат светогледа, че те всъщност нямат нужда от повече от това. И реално погледнато днес, например в 21 век, Китай се връща по-скоро към този менталитет от 15 век.
в който те ще търсят търговски пътища и така нататък. А освен тези европейски държави, които изборихме тук, можеш да кажеш нещо за другите? Примерно скандинавските държави, Швеция? Ами, те реално в един момент всички европейски държави се юрват да си създават колонии. Шведите имат колонии в Делауер, между другото, днешна Северна Америка, в Щатите, в Африка имат колонии, датчаните имат острови в Карибско море, в Индия има датски градове, няколко, които са техни. Русия колонизира Сибир. Нали, нека обърнем внимание, че Русия също е колониална държава, просто те колонизират по суша, за разлика от другите. Но колониалната империя на Русия е Сибир и Аляска в последствие. Така че руснаците също са колониална империя. Шведите, датчаните, холандците, испанците, французите, португалците, англичаните. Австрийците и прусаците, между другото, също през 18 и 19 век правят опити да създават колонии. Но просто не им се получава. Иначе има в Австрия и в Прусия има индийски търговски компании, които инвестират пари в вноса и износа на стоки за далечни. По-скоро малко са закъснели вече. И са закъснели. И нямат и флота, който е необходим, за да поддържаш тия. Общо взето единствената голяма сила в света, която не създава колониална империя, може би, е Османската империя, но пък от друга страна, ако се замислите, колониалната империя на Османската империя е Балканите. Защото те от 15 до 19 век непрекъснато заселват ново и ново население тук с идеята да асимилират тази територия. Така че всъщност Османската империя по един много особено погледнат начин също е колониална империя. Те владеят и Северна Африка. Те владеят и Северна Африка, но просто за тях ние сме колонията. Ние сме мястото, където трябва да се установят тепърва и да донесат своята религия, да променят религията на местното население и така. Това, което испанците правят с Южна Америка, османците се опитват да го направят на Балканите. Реално. А след като започват тази деколонизация 19 век, т.е. не деколонизация, когато двете Америки започват да стават независими, тогава ли се обръща внимание на Африка? Да, реално погледнато с разпадането на Испанската колониална империя в Новия свят и с създаването на Съединените щати, вече Америките няма как да бъдат колонизирани повече. Африка стои празна по средата на всичко това, защото до Втората индустриална революция европейците не разполагат с техническите средства и лекарствата, които са им нужни, за да могат да колонизират тези територии. Но веднага, щом индустриалната революция вече позволява производството на антибиотици, на ваксини, на прецизни системи за ориентиране, компаси, по-добри пушки и така нататък. И през 1884 година в Берлин на по-известната Берлинска конференция се събират представителите на всички велики сили. Те буквално си слагат една карта на Африка и си я разделят. Това за кои години говорим? 1884. Тоест по-известната Берлинска. В света по-известната Берлинска конференция е тази, защото на нея си разделят Африка. Нали, смисъл, нашата Берлинска конференция касае края на руско-турската война. Тази Берлинска конференция касае разпределението на цяла Африка и те там си го разпърчетосват. Кой какво ще взима. Това е за Франция, това е за Англия, това е за Италия, това е за Белгия. За тези. А като към края на нашия разговор, като настъпва деколонизацията, тя как може да определиме като желание на колониалните сили да деколонизират или по-скоро като нещо, което вече не е така изгодно да имаш колония? Деколонизацията е процес, който абсолютно изцяло идва от волята на местното население за свобода. Те, поглъщайки европейските ценности и идеи на национализма, на либерализма, идеите за демокрация, за власт на народа. Тоест колониалните сили вече не могат и не им е изгодно да се справят с това постоянно потискане на местното. То дори не е до изгодно. Би им било изгодно, ако можеха да продължат да ги контролират, но не могат. Не могат, защото няма как. Може би епохата вече в 20 век е по-хуманна. Не бих казал. По-скоро не могат. Не, че не искат. Те и сега искат, но не могат. Ако можеха, щяха. Няма велика сила, която доброволно да се откаже от територия. Задължително причината да няма колониални империи в днешно време са всъщност народите, които се вдигнали и са изгонили колонизаторите. Ако зависеше от колонизаторите, те сами нямаше да се тръгнат.
Често казано, португалците са, най-интересното е, че португалците са първата и последната колониална империя. Значи те първи създават колониална империя, през 1974 те последни се отказват от Ангола и Мозамбик. В Африка. В Африка. Вече дълго време, вече 10-15-20 години след като френската се е разпаднала, британската се е разпаднала. Те всъщност при всичките има вълнение и при французите в Индокитай, да. така наречения френски Индокитай. Френски Индокитай 1954 година започва войната. Тя свършва 60-те години, свършва с... даже още 48-та започва. И реално американците наследяват... Тя прераства в американската война във Виетнам. Те реално американците наследяват от французите конфликти. В Индия има вълнения. В Индия има вълнения. Навсякъде. В Африка, в Близкия изток. Реално първата деколонизирана държава са Съединените щати. След това са държавите в Латинска Америка. 1822 до 30 там това десетилетие. И също, за да те върна към този въпрос за финал, има ли според тебе значение? То явно има значение, който е колонизирал, защото виждаме, че едни държави са по-успешни, други не са, въпреки че живеят в една и съща част на света. Има значение кой те е колонизирал, има значение защо те е колонизирал. Защото Съединените щати са колонизирани с идеята в тях да се живее, примерно британски колонии в Африка, като Нигерия, да речем, или Южна Африка, те са създавани за изсмукване на ресурсите от тях. Тоест, и ЮАР и щатите са създадени от една и съща колониална държава, обаче едните изглеждат по един начин, другите изглеждат по друг. ЮАР на фона на Африка не изглежда зле. ЮАР на фона на Африка със сигурност не изглежда зле, но там знаем какви ужаси са били и то до не много отдавна. Индия също е била в част от британската колониална империя, тя пък съвсем по трети начин изглежда. Така че има значение една и съща, но Мексико и щатите. Там много ясно се вижда разликата между наследството на Великобритания и наследството на Испания. Но пак, сравнявайки с щатите, примерно и Австралия и Нова Зеландия въпреки че Австралия е много интересен случай, тя е колонизирана за да е затвор. В крайна сметка, сега хората доста добре се справят. Но има много голямо значение защо е създадена една колония и тогава една и съща колониална държава може да има различно наследство в двата континента. Да, защото в Южна Америка, Аржентина и Уругвай в един момент от началото на 20 век не са се справили никак зле. Края на 19, началото на 20. Те доста дълго време, и Чили дълго време се справят прилично. В момента, примерно, Никарагуа се справя доста добре. Освен в момента, в които нямаме опити за държавни преврати и така нататък. По принцип, проблема на латиноамериканските държави е, че испанците претворяват испанското средновековно общество с доновете, с много важно кой си, произходът и 15 поколения назад. И там общо взето те създават такава статична система, в която богатите семейства са си богати семейства от 500 години, а бедните са си бедни. И единственият начин ти от беден да станеш богат е да си Зоро. По добрия или по лошия начин. Общо взето. Тоест има значение, който е колонизирал. Въпреки че ако се замислим, Зоро също е аристократ. Да. Така че дори не можеш да си и Зоро, ако искаш. Но ето можеш да си Пабло Ескобар. И да си много беден и изведнъж да станеш много богат, но за съжаление законният начин от много беден да станеш много богат, за разлика от Съединените щати или Австралия, го няма точно. Трябва да си се родил в правилното семейство. И съответно хората, които от ниско искат да отидат на високо, тръгват по страничните пътеки. И затова и тези държави са в това състояние, защото просто няма адекватно движение социално нагоре и надолу. И добре, за финал на нашия разговор, можеш ли препоръчиш някакви книги, които слушателите да прочитат за тия теми? Ти, например, спомена една книга вече за... Да, на Робинсън и Аджемоглу "Защо се провалят нациите". Това е много, много хубаво изследване за това защо на едни места на едни неща се получават, а на други не се получават. Даймънд има "Пушки, вируси и стомана", в които той там от гледна точка на география, животни и така нататък доказва защо едни части на света са се развили по един начин, а други не. Например, защо в Северна Америка
Няма голяма империя, създадена по европейски модел, защото няма домашни животни. И те не могат да уседнат, защото няма крави. Тоест няма земеделие. Няма как да има земеделие, защото няма животни за земеделие. Няма кон, няма крава, няма овца, има само бизони, които те ги гониш насам натам. Примерно, и Даймънд с такива примери обяснява защо на определени места, примерно, защо в Австралия няма, защото няма големи бозайници. Оказва, че аборигените, като са дошли предците им преди 40 000 години, са избили всички животни, които са могли евентуално после да бъдат одомашени под някаква форма. Да не говорим, че в Австралия, знаем, животните са доста странни по принцип. Той има тази книга, примерно, която е много фундаментална. Франсис Фукуяма, неговото изследване за политическия ред, който обяснява защо и как се развиват европейските държави, защо едни са станали по един начин, други са станали по друг начин. Те реално трите се допълват много добре помежду си. Друго, историите на отделните държави, примерно на Хосе Перес, История на Испания, много хубава книга, така много ясно и просто обяснено всичко за това как се развива Испания като държава. Друга. В смисъл на английски и на другите езици е пълно с каквито може да се сетиш книги. На български, честно казано, към момента не се сещам. Смисъл такъв, не мога да си заложа главата зад нещо, което не съм чел, и затова казвам нещата, които съм чел, но хората, които четат на чужди езици, могат да намерят много, много неща. На английски, особено най-хубавото е последните години, всички пишат на английски. Португалските историци пишат на английски, испанските, френските, и ако знаеш английски, може да четеш националната историография на всички големи държави в Западна Европа, вече се превежда. И има страшно много книги за тия неща. Примерно на Елият, Империите на Атлантика, така се нарича. Той прави една много интересна съпоставка между английската колонизация на Северна Америка и испанската колонизация на Южна Америка. И показва защо едните се развиват по един начин, а другите по друг. И той, примерно, е най-големият специалист по испанска история за 20 век. И вече покоен човека, но книгата е фундаментална. Има на английски. На английски има, да. На български трябва някой да я преведе. Ясно. Добре, благодаря ти за гостуването. Беше интересен разговор. Благодаря и аз за поканата. Без време. Историите, които остават.